Добър ден, добър ден! В какви условия съм принуден да работя? Дъжд ме вали, тук котките обърнаха тревата на Трево, няма да кажа какво ли не. Но намирам се през студиото на Gplay TV, защото искам да ви представя едно от последните неща преди финала и преди да ви направим едно официално видео за нашия дом на Gplay. Валя, имаше страхотна идея. Обичам много страхотни идеи, а Валя, а.к.а. Лемо, е един наистина свежар. Човек, който иска нещата да бъдат направени по различен начин и иска да върже гейминга и да го имплементира и интегрира в нашото студио. Поради тази причина, тя имаше една, както тя казва от начало, луда идея, обаче аз веднага казах, правим го. Затова искам да ви поканя да дойдете с мен и нека самата Валя да ви представи нейния проект. Повярвайте ми, аз такова нещо не съм виждал и не съм чувал да има някъде. А ако има, дайте ми един линк отдолу. Защото бих се накефил да видя и някъде другаде такова нещо. Но според мен, Валя със сигурност е обрала точка. Айде с мен. Отваряме. Както видите, Валя тук, защото дойде с нейната тротинетка, добре я паркира. Истината е, че колегите идват с тротинетки на работа, защото ползват тока на гратис. И за сметка на това пък не получават заплата. Но аз съм при Валя. Валенце, как си? Добре. Всичко наред ли? Да. Ми те ли вали тук с тази тротинетка? Е, малко, така понамокри се. Ми ти ли е висока? Не, добре. Сега, Валя, аз казах, че ти си направил нещо, което не съм виждал никъде по света. Ми нещо такова, да. Виждала ли си някъде такова нещо? Не, специално по този начин не. Не, добре. Сега ще ви оставя Валя да ви представи идеята, аз леко само ще питам някакви неща. Валенце, ти си. Какво сега ще кажеш? Значи първо да обясня, проекта е витражи в геймърско студио, така съм го кръстила. Витражи в геймърско студио? Да. Те са имплементирани в стъпалата на нашето студио към офиса на втория етаж. Това ти е и дипломна работа, искам да кажа. Това ми е и дипломна работа. Да. Стъпалата са 17 на брой и са ползвани над 200 парченца стъкло. Цветно... 200 парченца стъкла. Да, цветно и орнаментно такова. Значи приятеля на Валя каза, не мога да я видя, вика. Постоянно е мокра и рисува. Стъпала. Ами... Стъкла. Точно това сега ще обясня, че реално витражите не е рисуване на стъкло. Има го като вид техника, но не е главното в нея. Витражите представляват картина от стъкло, която в нея тя е направена от парчета цветно или орнаментно стъкло, които са свързани чрез в случая една техника Тифани. Техниката Тифани? Да, тя е от 19 век, от Арново дизайнерското развитие и съответно той го измислил, за да може да прави едни специални лампи от стъкла, сигурно сте ги виждали, нали, някога някъде. И съответно тя е така по-модерна техника, която се ползва от модерните витражисти, защото е по-лесна, по-ефтина и по-издържлива. Лесно ли се намира материала? Не. аз знам отговора за това. Хич не беше лесен материал за намиране. Трябваше да се моля на няколко така магазини за стъкла и... Аксесуари такива, да наръча. Еми, то не е аксесуари, то си е буквално студио, което правят пак стъклени неща, стъклопакети и какво ли още не. В България има два магазина, които са така по-сериозни и зареждат цветни стъкла, защото те са изключително скъпи. И аз ползвах единия, нали, от който, беше чак в Троян и ходих до там и взех съответно стъклата, които ми бяха нужни, след като вече бях измислила дизайните, които ще видите след малко. И две бутилки взе троянска слива, защото в Камбоджа така били поливали. Стъклата. Добре, Валенце! Да започваме. Да започваме. Така, значи първото стъкло, първо да спомена, стъклата са разделени на прости и на сложни като дизайн. Простите са, нали, те са през едно наредени, простите са дизайни, свързани с Gplay, Gplay TV, Gplay събития, а сложните вече са имплементирани игрите, които все някой от нас, от екипа, специално е играл. Първото от тях е, също така съм, пропуснах да кажа, също така са наредени всичките по години на излизане.
Тоест, първото е най-старо. Най-старо? Да, то е от 1985 година. Това е, нали, Супер Марио. Нали, въпросчето на Супер Марио. Да, това е печен блок. Ползвани са три вида стъкла, два вида орнаментни и едно жълто. Искам да кажа, че всичко това, което виждате, го е правила Валя. Да, всичко е ръчно правено. Рязане, пилене, тифаниране, запояване и най-накрая патиниране, което е черното, което виждате на самите стъкла. После включително слагането на рамките, да, и на кружките отзад. А второто стъкло... Вземане на кружки за правилния цокъл също беше интересно, но това е на друга тема, да, която сега е така. А второто стъкло е... то беше първоначално с друга идея, но в последствие смених, защото ми свърши и цвета. Но това са пак цветове, които сме ползвали на събития. Да. И са аква, пак имаме орнаментно стъкло или лаво, което е много интересно. Добре. Като, нали, съответно те, понеже са по-плътни като стъкла, са... изглежда по различен начин, когато е светнато за тях, когато не е. Така, третото стъкло. Така е. Чакай, така ще затъм. Вале, да, горе. Така, така. Ето така, третото стъкло е от 1986 година, от The Legends of Zelda, което това е... Когато No Tank се е родил. Да. Това представлява един артефакт от играта, който е така много лесно разпознаваем от хората, които са играли. В него, както виждате, са ползвани прозрачно зелено стъкло и жълто такова. Като трябваше малко да преправим, защото не се виждаше от рамката както трябва. И ясно, че трябва да се дискусори. Отзад отново виждаме такъв орнамент, много готино направен, т.е. Сложно, просто. Да. Много ми харесва между мен това. Да, това е реално нашия така вече по-главен дизайн, който ползваме в стримовете ни и в Facebook страницата, в Instagram страницата, нали, виждаме синьо, оранжево, и в случая съм ползвала орнамент, но то е, нали, бяло в дизайните ни, но, нали, орнамента ми се стори като по-добър начин да хвана като цяло дизайна и въобще да свържа всичките стъкла едно към друго. Може би, Вале, зад тебе е най-емблематичното. Според мен това хората, като го видят, веднага го разпознават. Точно така. Това е, нали, PlayStation, бутончетата, хиксче, квадратче, кръгче и триъгълниче. Като PlayStation е от, 94-та, точно така, година, PlayStation 1 тогава е излязъл, съответно, то е третия поред към години. Тук, както виждате, тук съм ползвала доста орнаментни стъкла. Да, доста си понатиснала. Да, но стана много интересно, защото се опитах да хвана, нали, всеки символ да изпъкне по свой начин. Много яко стана. Това беше идеята. Следващото стъкло отново е от събития. Да. Нали, поне вдъхновено от такива събития. То е, нали, с тъмно синьо, бяло или прозрачно в случая, синьо-зелено или аква, и отново тъмно-синьо, като, нали, тук повечето са лесни, са ползван диагонала за начин. Както си върви сечението, може би. Да, точно така. Смисъл, буквално е половинката на половинката на дадена страна. Нали? Това отзад е Покемон, Вале? Отзад е също много емблематично, точно така. Покемон от 96-та година, когато е излязъл първата игра Покемон. Играта, която накара през 2019-та година, тогава ли беше Покемон? Не, по-рано. Да обикара. 2018-та? Покемон Го беше по-рано. Не, Покемон Го. Нека обикараха да... Да, да, Покемон Го беше по-рано. По-рано? Не помня. Хората да ходят. Да. Тук съвсем ясно е, нали, да, какво се случва, като тук може да изглежда като е светнато, че е прозрачно, че е бяло стъклото, т.е. че е прозрачно матирано, но всъщност е бяло. Нали, поне така изглежда, яко, на мен много, така ми направи впечатление. Много лъчно изглежда, човек. Но червеният цвят в витража е един от най-скъпите цветове. Да. И така, то е, в случая, нали, той е най-много в Покемон. Страхотен. Добре. Така, следващия дизайн отново е вдъхновен от събития и мисля, че сме го имали на стрим наш. Точно така, да. Да, той е пак, нали, диагонали, синичко, беличко, прозрачничко, много готино. Това е разликата между прост дизайн, да го наречем така, т.е. лесен и сложен като време.
Кое е до момента от нещата най-много време ти отнело? Помниш ли? Ами най-много ми отне PlayStation-а и въпросчето от Super Mario. Те са с най-много части. PlayStation-а мисля, че е с 31 части. Изглежда много, другото много сложно. Другото също е много. Да. Добре. И последното за тази част от стъпалата е Dungeons and Dragons, което е много емблематично в сферата на настолните игри. Това е RPG игра, която е pen and paper, т.е. играеш на живо, не на компютър. Това е много емблематичен символ, който е D20 или 20-теното зарче, което се ползва много често в играта. Точно, ще да кажа, това реално е зарчето. Да, това е зарчето, като първоначално трябваше да е лилаво, но после, понеже имах това стъкло и беше много интересно, то е много уникално реално това стъкло. Не се среща често и е много скъпо, но аз го взех безплатно. Реже се много трудно също така. И в случая то е, освен елемент от Dungeons and Dragons, е и от настолните игри като цяло, много често се среща точно тази форма. А това коя година е, Вара? Това е 97-ма е в Wizards of the Coast, които продължават да публикуват играта, иначе самото заглавие като pen and paper игра излиза през 74-та след World of Warcraft. Тръгнахме от 85-та и вече сме на 97-та. Давай сега да видим нагоре. Да видим сега нагоре, следващата редица. Обзето това е предверието, което е между студийната част и горе офиса, нали така, където бачкат колегите. Тук съвсем скоро зваляше, ще доразкрасим, нека така да го нарека, но запазвам го в тайна, да видите какво сме мислили. Валенци, тук сега, това е лесен дизайн, много да го кажем. Да, отново е разделено на лесно и трудно, да. Като тук започваме отново от стара година. Тоест не продължаваме след 97-а, връщаме се отново, понеже е нова редица от стъпала. Какво е това, на което ти стоиш в момента, това стъпало, този дизайн? Добре, само първото. Ай, да, извинявай, да. Най-долуто не се вижда много. Не е много. Но идеята, която съм вкарала в разпределението на стъпалата е, че лесните се повтарят. В смисъл, повтаря се дизайна, просто е променен диагонала, по който са сложени стъклата. Да, има връзка много, да. Да, смисъл идеята е да стане един затворен дизайн, един затворен цикъл, който да се редува, но в същото време да е различен. Като, нали, първото е отново с лилава аква и прозрачно. Втория, разбира се, е от 80-та година, това е аркадната игра Pac-Man, в която тук съм избрала две от духчетата, които преследват героя в играта, които са в случая Блинки и Клайд. Това са имената на червеното и оранжево-жълтото духче. Блинки и Клайд. Да. Оттам и да после и Бони и Клайд, които са други герои, да. В него интересното е, че съм ползвала едно специално стъкло, което е супер рядко. То е орнаментно стъкло, ще видите, нали, предполагам, в биролите, което е на ромбчета с като точици. Mm-hmm. То е много трудно за рязане и после за слагане на тифани лента, защото е супер такова ръбесто, нали? Да. И да, малко. Тоест зоре да го изгладиш, така да го ми, нарича. Да, общо взето, но стана много добре и се връзва с точките, които реално Pac-Man трябва да преследва и да яде в играта. Mm-hmm. Поне аз така го свързвам. Следващото е отново дизайна ни от стримовете и главният ни дизайн в Gplay TV с орнамента, оранжевата и синята, само че наобратно, което мисля, че също сме го виждали реално в нашите стримове. Следващото е нещо, което мисля, че много хора биха се много яко, че това. Това е... Много ми харесва. Може ли познаеш кое? Всъщност. Това е от Umbrella Corporation. Точно нали така, това е логото на Umbrella Corporation от Resident Evil игрите и франчайза като цяло. Заглавието е нали, първата Resident Evil игра, защото игрите са преди филмите. Да. Е 96-та година. Да. Просто това да обича да гледа на ръце. Да, гледам си на ръцете. Да. Те, като малка разсъреш, какво ще да преписваш? Аз не съм преписвала почти. Ой, излога. Що си прави, Аз между другото, когато така погледна и виждам Петко Толев.
Не знам, да. Та, тук съм ползвала, тук съм опитвала да хвана есенцията на зомбитата с релефните стъкла, които съм използвала. Искам да кажа, че станало много яко. Много, много готино станало. Да, нали, тук нали, те са по-грапави, по-така, някои са по-груби, другите не толкова. И съответно червения и бял цвят от логото на Umbrella Corporation. След това имаме отново, обаче, на по-друг диагонал, нали, цветовете и дизайна от наши събития, които ги имаме в тъмно-синьо, аква и прозрачно. Искам само да кажа, че Валя беше начертала всяко едно стъпало като дизайн и ми ги представи на мене супер детайлно, супер до най-малката подробност, с идея за всяко едно стъпало, къде да се намира, кой след кое да следва, какви да бъдат дизайните, каква е идеята. Много Ева прави на Валя. В смисъл, това е едно, че и е перфектно решение за нейната дипломна работа, което да. Е супер. Защото ние, в принцип, имахме идея за... Чакайте, че Прослав и той са бив в стената, и аз сега да се сбия. По принцип, имахме идея да направим такъв витраж на един от прозорците ни. Да. В началото това да си говорихме, но в последствие така стана според мен много по-добре. Файл. Така че, повярвате ми, има ужасно много труд. В смисъл, много труд. 78 часа. 78 часа. Труд. Вален, се извинявай, така? Така, следващото е отново нещо много познато за повечето геймари от нас, а именно знака или логото на Half-Life. А не на Левски. Да, не е само на Левски. Само Левски! Не е на Левски. Само не, сега някой би казал само Левски тест, не му една сега да говорим. Така, да, добре. Така, да. Тук реших да се възползвам от това прозрачно стъкло, което е на Райета. No. И е много интересно и реших просто, че се връзва много добре с логото на нали, правите линии на Half-Life и съответно и се получи много яко с оранжев акцент. Емблематичен знак. Емблематичен да. Знак. Е и всичките са горе-долу емблематични. Факт, да. Така, след това имаме отново предпоследния дизайн, харесва. Който е на мен лично наистина от простите, той ми е най-любим. Много ми харесва. Синьото е много яко. Да, синьото е много хубаво. Той е от Несебър, дойде това синьо. От цяла България имаме стъкла, беше много забавно. И нали, той е отново, само че по друг ъгъл са сложени стъкълцата. И последното е, това можеш ли го познаеш кое е? А това е портал, бе, човече. Да, не мога. Това е от портал? Да. От портал е това. Това е последното много яко, много. Стъпало, което на мен е едно от най-любимите, защото най-куди. Тук съм ползвала три, т.е. два вида синьо. И то много хубаво синьо, нали, както виждате. То се вижда, да. И съм хванала есенцията на портал гъна, нали, поне аз така както си го представям, като светкавички. В нали, от стъклото, което съм ползвала по средата, нали, прозрачното релефно стъкло. Като портал, не знам дали казах за предната игра, но портал е 2007 година, излиза първи. А Half-Life е? 98. 98 е. 98 е. Представа, я да видя, я! О, ти си ял бомбе, маме! Да, така. И... И това е общо взето, много е красиво, с прави линии, нали, в случай е вдъхновено от логото на лабораторията, която е създала портъгъна в играта. Нали, то е малко по-криво, аз просто съм го изправила, защото не знам, някакси да, правите да. Линии по-че ми допадат, нали, да са на една равнина, да не са изкривени. Но... Обичаш симетрия? Да. Всеки обича симетрията. Симетрията е в дизайна нещо, което привлича погледа и дава удовлетворение на гледащия. Добре. Вале, още малко имаме да... Айде нагоре, да се чукаме ехо. Ева Пресли. Сега, почти сме на финала на нашето студио. Още малко не остава. Тук дай да светим, защото е тъмничко. Колко е то слънцето вижда? Да, слънцето вижда, да. И вече сидваме горе, тук си е така доста приятно. Ние сме на финала на нашото студио, има още две неща. И половина, които да направим. И като ги направим, ще направим един финален, официален тур. Но да. Аз искам да благодаря на Валя, защото може би най-творческото нещо в студиото е именно от нея. Искам безкрайно да й благодаря, че тя се навиди, защото
Без нея нито щехме да имаме идеята, без нейния труд, ходене до Троян, поръчване до Несебър и куп неща, които ми разправят, че ти е коствал. Благодаря на Калоян. Да, че ме закара да... Че е добър, че ударил рамо. Да. Така да го наречем. Даже пострада наречем. По едно време. Пострада по едно време, да. От какво пострада? Като носеше стъклата и си обели с тях коляното. Виждате ли? И кръв е имало. Имаше, да. Пуснал е кръв. Ето, по мен е само кръв. Да. Сериозно, сериозно се жал. Така че, когато ни дойдете на гости в студиото, да знаете, че върху всяко едно стъпало, което стъпвате, вие може да минавате бързо, но реално има много история и много така смисъл. Благодаря на Валя, надявам се, че ви е било интересно. Ако има някакви въпрос, ако искате да дадете още интересна информация на база тия знаци, да, давайте го долу като коментар. Както обичам да казвам, Gplay TV студиото е уникално по рода си, защото първо е направено с много голямо желание. Така че, до скоро!